Харесвам свободолюбиви хора. Харесвам хора, които са себе си и пет пари. не дават съмнението на околните. Те винаги са на мястото, на което искат, с хората, с които искат. Правят това, което искат, както искат. Такива хора са ходещ заряд. Такива хора миришат на революция и независимост. Такива хора са пламък. Харесвам хора, които държат на принципите си. Такива, които имат мнение и позиция, които винаги отстояват, Без значение дали то ще се приеме, без значение дали това ще ги отлъчи от масата. такива хора имат красив вътрешен свят. На тези хора не им отиват граници, клетки, въжета. Не им отива да бъдат ограничени от някой, от нещо. Такива хора са категорични, Импулсивни, истински, те са заряд, огън, вълна. Те са куршум, удар, цунами, тайфун. не винаги са харесвани, не винаги успяват да се впишат, но винаги се забелязват, винаги се усеща присъствието им. Харесвам хора, които държат на принципите си. Такива, които имат мнение и позиция, които винаги отстояват, без значение дали то ще се приеме, без значение дали това ще ги отлъчи от масата.